Трябва да ви кажа нещо за това, което Lidl прави в средните си пътеки и което ви струва стотици евро годишно, без дори да осъзнавате. Знаете онази средна пътека в Lidl, тази с произволните стоки, които се сменят всяка седмица. Електроинструменти в началото на седмицата, градински мебели няколко дни по-късно, ски оборудване посред лято по някаква причина. Това не е случайно. Това е внимателно проектирана психологическа манипулация, създадена да ви накара да харчите пари за неща, които не ви трябват, не искате и най-вероятно никога няма да използвате. Говорих с бивши служители на Lidl и с специалист по психология на търговията на дребно, който изучава поведението на клиентите в супермаркетите. Това, което ми разказаха за начина, по който всъщност работи тази средна пътека, беше наистина отварящо очите. В това видео ще ви покажа 10 конкретни трика, които Lidl използва в средните си пътеки, за да ви раздели с парите ви. След като ги научите, никога повече няма да пазарувате по същия начин. В края ще знаете точно как да устоите на манипулацията и да купувате само това, от което наистина имате нужда. Да започваме. Номер 10. Илюзията за недостиг. Това е най-очевидният трик, но въпреки това продължава да работи върху милиони хора всяка седмица. Минавате покрай средната пътека и виждате ярко-червен надпис, който гласи «До изчерпване на количествата» или «Ограничено количество». Мозъкът ви веднага изпада в паника и си мисли «Трябва да го купя сега, иначе ще го изпусна завинаги». Но ето какво ми разказа бивш служител на Lidl, който е работил там 4 години. Тя каза, че тези табели се поставят на абсолютно всичко в средната пътека. Независимо дали наистина количествата са ограничени или не, табелите се слагат, защото карат хората да купуват панически. Тя лично е виждала продукти с огромни надписи «Ограничено количество», докато в склада е имало стотици бройки. Недостигът е фалшив. Това е изкуствено създадена спешност, предназначена да ви накара да купите веднага, вместо да помислите разумно дали наистина имате нужда от този продукт. Тя ми разказа история, която беше едновременно смешна и показателна. Имало е уред за готвене с горещ въздух с огромен надпис «До изчерпване на количествата». Клиентите буквално тичали, за да го грабнат. Продуктът се изчерпал до обяд, но на следващия ден бил зареден отново. И следващия ден също. Този уред се продавал цели 3 седмици, но клиентите вярвали, че трябва да го купят точно в този ден, иначе ще го изпуснат завинаги. Дори когато дадени артикули наистина се разпродават, Lidl често ги връща след няколко седмици, така че посланието «като свърши, свърши» обикновенно е пълна измислица. Тя каза, че е виждала клиенти да купуват неща, които очевидно не искат или не им трябват, само защото на табелата пишело, че са ограничени. Един мъж купил 3 комплекта еднакви отвертки, защото си мислял, че никога повече няма да ги види. 3 комплекта. Кой има нужда от 3 еднакви комплекта отвертки? Ето как да се защитите от този трик. Ако видите нещо, което ви харесва в средната пътека, нарочно напуснете магазина, без да го купувате. Приберете се вкъщи. Помислете за това 24 часа. Ако и на следващия ден наистина го искате, върнете се и го купете. Ако е наистина добра оферта, или все още ще е там, или ще се появи отново. Номер 9. Евтиният електроинструмент примамка. Този трик е свързан конкретно с електроинструментите и оборудването за ремонти, които постоянно се появяват в средната пътека. Lidl продава акумулаторна бормашина за около 20 евро. Изглежда като невероятна оферта в сравнение с известни марки, които струват по от 80 до 100 евро. Мислите си защо да плащате 80 евро за бормашина, когато тази струва 20. Но ето какво ми разказа бивш служител, работил в управление на стоките. Той каза, че тези инструменти са примамка без почти никаква печалба. Понякога дори се продават на загуба, но вкарват хората в магазина. А когато вече сте там с бормашина в ръка, изведнъж осъзнавате, че ви трябват свредла, винтове, предпазни очила, кутия за съхранение, дюбели. Изведнъж сте похарчили 60 евро за аксесуари. Евтината бормашина е просто стръв. Истинската печалба идва от всичко останало, което купувате покрай нея. Има и още един сериозен проблем. Тези бюджетни електроинструменти не са създадени да издържат с години. Те са предназначени за рядка домашна употреба, не за редовна работа. Той ми каза, че си е купил такава бормашина и тя издържала около 6 месеца, след което батерията напълно отказала. Не можел да смени само батерията, защото за спрени от производство модели не се продават резервни части. Наложило се да купи изцяло нов инструмент. Така бормашината за 20 евро реално му струвала 40 евро за една година. В сравнение с това, ако купите по-качествен инструмент за около 50 евро, можете да сменяте батерията
Имате гаранция и той ще ви служи между 5 и 10 години. Той каза, че ако ви трябва бормашина веднъж или 2 пъти в годината, евтината вероятно е достатъчна. Номер 7. Объркването чрез сравнение. Този трик е особено хитър и повечето хора изобщо не го забелязват. Lidl показва продуктите от средната пътека с тъй наречените сравнителни цени на етикетите. Сравнима цена 180 евро или препоръчителна цена 240 евро. Вие си мислите, че получавате невероятна сделка, спестявате 150 евро. Но бивш служител, който е работил в мърчандайзинга, ми разказа, че тези сравнителни цени често са измислени или умишлено подвеждащи. Той каза, че са слагали и сравнимо с 200 евро на кухненски уред, който реално никой друг не е продавал на такава цена. Може би някакъв малък сайт го е обявил за толкова за кратко време преди години. Формално не е незаконно, но със сигурност е подвеждащо. Понякога сравнението дори е с напълно различен продукт. Основен кухненски робот с няколко функции се сравнява с професионален модел с много повече мощност и аксесуари. Ето как да се защитите. Преди да купите нещо от средната пътека с сравнителна цена, извадете телефона си. Потърсете подобни продукти онлайн и сравнете реалните цени. В повечето случаи цената изобщо не е толкова невероятна, колкото изглежда. Номер 6. Стратегията за импулсивно разположение. Това е свързано с това къде точно се намират продуктите от средната пътека в магазина. Тя не е в средата случайно. Разположена е така, че да минавате покрай нея, за да стигнете до основни продукти като мляко, хляб и яйца. Бивш служител, участвал в планирането на магазините, ми обясни стратегията. Той каза, че средната пътека е поставена така, че независимо по кой маршрут тръгнете, физически да минете покрай нея поне веднъж, а често и 2 пъти. И всеки път нещо привлича погледа ви. Това е целта. Стоките там се сменят няколко пъти седмично, така че винаги има нещо ново. Ако пазарувате 2 пъти в една седмица, ще видите напълно различни продукти и 2 пъти. Това означава двойно повече възможности за импулсивни покупки. Най-забележимите и цветни артикули се поставят в началото на пътеката. Там, където първо влизате. Големи предмети, ярки цветове, необичайни стоки, които ви карат да спрете. А щом спрете веднъж, естествено тръгвате по цялата пътека. Спирането и разглеждането е първата стъпка към покупката. Номер 5. Капанът на комплектите. Lidl много често продава стоки в комплекти. Комплект от 3 тенджери, комплект от вертки, пакет с почистващи продукти, кутии за съхранение. Изглежда като добра сделка, повече за парите ви. Но бивш служител от отдела за покупки ми обясни какво всъщност се крие зад това. Комплектите обикновено включват неща, които реално не ви трябват. Искате една добра тенджера, но сте принудени да купите 3. Едната ще използвате, другите 2 ще стоят в шкафа с години. Често има един наистина добър продукт и 2 слаби. Така се разпродават артикули, които иначе не биха се продали. Тя каза, че е виждала комплекти, в които един продукт струва около 30 евро и е полезен, а другите 2 почти никой не иска. Но целият комплект се продава за 50 евро. Вие мислите, че спестявате, а всъщност плащате за неща, които никога няма да използвате. Освен това, комплектите правят сравнението на цени много по-трудно. Трябва да смятате по-отделно, а повечето хора не го правят. Това е напълно умишлено. Купувайте комплекти само ако наистина имате нужда от всеки един елемент и бихте ги купили по-отделно така или иначе. Следват още по-манипулативни трикове. Номер 4. Лотарията на качеството. Този трик е свързан с изключително непостоянното качество на продуктите от средната пътека. Може да купите градински маркуч една седмица и той да е с отлично качество, да издържи години и да работи без проблем. След това виждате отново градински инструменти, доверявате се на опита си и купувате други продукти. Но този път ножицата за храсти се чупи след 2 използвания. Или къмпинг столът се срутва, когато седнете на него за първи път. Бивш служител, работил с връщания и контрол на качеството, ми обясни защо това се случва. Той каза, че продуктите за средната пътека се доставят от различни производители в зависимост от това, кой е най-евтин в дадения момент. Един продукт може да е произведен от прилична фабрика с добри материали, а друг от най-евтиния възможен производител, който е спестил от всичко. Различни фабрики, различни стандарти, различно качество. Няма никаква последователност. Всеки път, когато купувате нещо от средната пътека, по същество играете на лотария. Той каза, че е виждал клиенти да връщат продукти счупени още същия ден и други клиенти, които използват на пръв поглед същите артикули с години без проблем.
Същото име, същата опаковка, но различен производител и различно качество. И тъй като не се посочва кой е производителят, не можете да проверите отзиви или да направите проучване предварително. Просто се надявате да имате късмет. Номер 3. Планираното съжаление. Това е психологически трик, който звучи доста мрачно, когато се замислите. Lidl знае, че значителна част от покупките от средната пътека ще бъдат съжалени само след няколко дни. Експерт по психология на търговията ми обясни, че около 30% от импулсивните покупки се съжаляват в рамките на 48 часа. Но магазините също знаят, че повечето хора няма да си направят труда да върнат тези продукти. Процесът по връщане е направен достатъчно неудобен. Трябва да носите продукта, касовата бележка, да чакате на опашка и да обяснявате защо го връщате. Повечето хора си казват, че не си струва усилието за 20 или 30 евро. И така продуктът остава да събира прах в мазето или гаража, а магазинът запазва печалбата. Това е чиста печалба от нещо, което никога няма да използвате. Има и още един слой на този трик. Магазинът е подреден така, че за да стигнете до обслужване на клиенти, отново минавате покрай средната пътека. Дори когато връщате нещо, което съжалявате, може да видите друг продукт и да направите нова импулсивна покупка. Експертът каза, че всичко в разположението на магазина е внимателно проектирано да увеличава импулсивните покупки и да намалява връщанията. Това е психологическа атака срещу портфейла ви. Ето защитата. Ако съжалите за покупка от средната пътека, върнете я веднага. И когато отивате към обслужване на клиенти, не гледайте настрани. Гледайте напред и вървете директно там. Номер 2. Ефектът на закотвяне. Това е един от най-мощните психологически трикове в средната пътека и действа дори когато знаете за него. В самото начало на пътеката умишлено се поставя скъп продукт. Кафемашина за около 120 евро. Водоструйка за 180 евро. Телевизор за 240 евро. Поглеждате го и си мислите, че е прекалено скъпо и изобщо не ви трябва. След това продължавате надолу по пътеката и виждате тостер за 40 евро или електрическа кана за 60 евро. Изведнъж тези суми ви изглеждат евтини, защото току-що сте видели нещо много по-скъпо. Бивш служител ми каза, че това разположение е напълно умишлено. Най-скъпите артикули винаги се поставят в началото. В психологията това се нарича закотвяне. Първата цена, която виждате, става отправна точка за всичко останало. Мозъкът автоматично използва тази първа цена, за да прецени дали следващите изглеждат евтини или скъпи. Проучвания показват, че хората харчат с от 30 до 40% повече в зони, където се използва този ефект. Тя разказа история, която го илюстрира перфектно. Клиент минава покрай кафе-машина за 120 евро, отказва се, а 5 секунди по-късно взима кана за 60 евро и си казва, че е страхотна сделка, защото е наполовина по-евтина. Въпреки че у дома вече има напълно работеща кана. Дори служителите самите попадат в този капан. Тя призна, че е купила кухненски робот, който изобщо не й е трябвал, само защото струвал 50 евро, а току-що била видяла миксер за 180 евро. Как да се защитите? Преди да влезете в магазина, определете точен бюджет за несъществени покупки. Ако нещо надвишава този бюджет, си тръгнете, независимо какво друго сте видели. Номер 1. Пристрастяването към лова на съкровища. Това е най-манипулативният и най-ефективният трик, който Lidl използва в средната пътека. Тя е напълно непредсказуема. Никога не знаете какво ще има там. Една седмица къмпинг оборудване, следващата детски дрехи, после електроинструменти, след това автомобилни аксесуари или напълно случайни кухненски джаджи. Тази непредсказуемост е умишлено създадена, за да бъде пристрастяваща. Всеки път, когато откриете нещо неочаквано, мозъкът ви отделя допамин, същият химикал, който стои зад усещането за удоволствие. Експерт по психология ми обясни, че това активира същите мозъчни механизми като хазартните игри. Хората се връщат отново и отново, за да видят какво има, точно както при слот машините. Понякога намирате наистина добра сделка и това ви държи закачени, надявайки се следващия път отново да откриете нещо страхотно. Но през повечето време купувате неща, които не ви трябват. Много хора започват да влизат в магазина няколко пъти седмично, само заради средната пътека. Това вече не е нормално пазаруване, а поведение, движено от манипулация. Магазинът престава да бъде просто място за хранителни стоки и се превръща в източник на забавление и вълнение. Но това забавление струва стотици евро годишно. Истината е сурова. Средната пътека е проектирана да бъде пристрастяваща. Единственият начин да спечелите е да не участвате. Как да пазарувате разумно?
Направете подробен списък преди да излезете и го спазвайте стриктно. Ако нещо не е в списъка, не го купувайте. Не минавайте през средната пътека, освен ако не търсите конкретен продукт, за който знаете, че е там. Ако наистина ви трябва нещо от нея, проучете го предварително и сравнете цените. Определете строг месечен бюджет за несъществени покупки. Когато този бюджет свърши. И помнете, най-добрата сделка е тази, която не правите за нещо, което не ви трябва.